Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и ми е приятно, че отново ще бъдем заедно в училището за родители на сайта Дечко.бг. Днешната лекция е посветена на това как да се предпазим от слънчевия или топлинния удар. Наблюдавайки прогнозата на синоптиците и предвижданията за доста слънчево и хубаво време, доста дълго лято, нали, и това, че ще бъдем с децата си на почивка, на море, на планина, мисля, че ще е хубаво да ви запозная с някои важни неща, които трябва да имате предвид. И така, как да се справим с слънчевия или топлинния удар? Топлинният удар се дължи на остро претопляне на тялото, съчетано с смутено топлоотделяне. Предразположеността на всеки човек, на всеки организъм към прегряване, особено в горещото време, зависи най-вече от два фактора. На първо място, това са физическите условия на средата. Продължителността на прекараното на слънце време, при безветрени, влажни и топли дни, или в затворени и топли помещения, където влажността на въздуха е висока, както и при използването на неподходящо облекло, стегнато или непроветриво, изкуствени материи. На второ място, от значение е и общото здравословно състояние на организма. Най-лесно податливи на това състояние са децата и възрастните хора, както и, независимо от възрастта, страдащите от хронични сърдечно-съдови, белодробни, бъбречни или други заболявания. Употребата на някои медикаменти и, обърнете внимание, и на алкохол също увеличава риска. Това за алкохола важи не само за възрастните, важи и за подрастващите. Човешкото тяло в нормално състояние генерира топлина. Тя е резултат от метаболизма или от обмяната на веществата. Организма от своя страна е способен да се освобождава от излишната топлина чрез кожата и чрез процеса на изпотяване. Ако обаче са на лице анормални условия, като много висока температура или висока влажност на въздуха, продължително излагане на силно слънце, тялото не успява да се справи с натрупващата се топлина чрез естествените си защитни механизми. Друга причина за топлинния или слънчевия удар може да бъде дехидратацията, т.е. липсата на достатъчно вода в клетките. Това води до неспособността на тялото да се изпотява с нужната скорост, което пък от своя страна води до повишаване на температурата в него. При настъпване на летните горещини, когато температурата на въздуха се повишава над 30 градуса, кърмачетата и малките деца са изложени на опасност от топлинни и слънчеви удари, повече отколкото възрастните. Поради това, че детският организъм е с особена терморегулация, която е и несъвършенна, децата са изложени в много по-голяма степен както на изтодяване, така и на прегряване. Капацитетът на потната секреция при кърмачетата и малките деца е няколко пъти по-нисък от този на възрастните. Затова те са и по-чувствителни към високи температури, в резултат на което са изложени на бързо прегряване или бързо охлаждане на тялото. Освен това, поради малките размери на тялото, съотношението телесна повърхност към телесна маса е около 30% по-високо отколкото при възрастните, което създава условия за повишено топлоотделяне при ниска околна температура. Важното е, че терморегулацията при децата е развита, но нейната ефективност е ограничена и с това трябва да се съобразяваме. Като причини за възникване на прегряване или топлинен удар, мога да спомена няколко. Пребиваване в помещение с висока влажност и висока температура. Твърде топли дрехи, особено от изкуствени тъкани. Дълга и интензивна физическа дейност, при децата включително и игра продължително време, което се извършва в задушно помещение с лоша вентилация. Продължителни разходки в местности с горещ и влажен климат. Преумора. Възрастови изменения в кожата. Лошо кръвоснабдяване при сърдечно-съдови заболявания, болести на белите дробове или бъбреците,
При заболявания, свързани с изтощение, гадене, повръщане, диария. Обръщам внимание и на алкохолното опиянение. При тинейджерите, разбира се и при възрастните, но понякога пропускаме тинейджерите. При нарушения в хранителния режим, свързани с недостатъчен прием на течности. Много често повишаваме риска и при излишното навличане на новороденото дете с дрехи. От значение и разположението на детското легло, крайотоплителни уреди или прекомерно затоплени помещения заради бебето да не му е студено. Кои са признаците при прегряване? Нормална, ниска или леко повишена температура. Понякога и много високо повишена температура на тялото. Хладна, лепкава, бледа кожа с повишено потоотделяне. Сухота в устата, жажда. Може да има изява и слабост, замайване, умора. Може да се появи гадене, повръщане. Понякога се съчетават тези неща с потрепване на мускулите. Пулса на детето е слаб или участен. При много висока температура на тялото, над 40 градуса и повече, разбира се, че трябва да дадем парацетамол или панадол бебе, за да се свали температурата. Други условия и друго нещо, което може да се види при детето, това е, че кожата е суха, гореща на допир и зачервена. Дишането става дълбоко, пулса се участява, понякога може да се замени дишането с повърхностно дишане и с отклонения в пулса. По-тежките състояния и по-дългото време на излагане на високи температури могат да доведат до обърканост, понякога халюцинации, може да се появят гърчове, дори загуба на съзнание. При новородените деца симптомите на този топлинен удар обикновено се изразяват с зачервяване на кожата, повръщане, разстройство. Телесната температура рязко се повишава над и около 40 градуса. Може да се появят гърчове. Това, което обикновено притеснява родителите, че има много бързо влошаващо се общо състояние. Детето, което е претоплено, в началото е леко превъзбудено, неспокойно, плачливо, има ускорена сърдечна дейност. По-късно могат да се появят потрепвания на мускулите, обилно изпотяване, повишаване на температурата много бързо около 40 градуса. След този първи стадий на възбуда започва втория, през който децата са отпаднали. Имат главоболие, често съпроводено с повръщане. Могат да се отпуснат и да имат дори нарушения на съзнанието и гърчове. Това, което се вижда, е, че лигавиците са особено сухи, устничките на детето. Сухи, напукани, езика също е сух. Голямата фонтанела при кърмачетата е хлътнала, което е признак за обезводняване. Много често тези симптоми могат да се появят и при пътуване с лека кола с включен климатик. Когато спираме, излизаме на топлия въздух и на слънцето и след това отново влизаме в колата и климатика работи. Проблема на климатика всъщност е, че при чести влизания и излизания на топло и на студено, организма няма много време да се адаптира към тези промени. Затова бъдете внимателни. Не сменяйте рязко температурите. Студено-топло. Всички общо взето знаем, че разликата между външната и вътрешната температура не бива да надвишава 8-10 градуса. Слънчевият удар възниква при продължително престояване на слънце и особено важно е при пряко облъчване на главата на детето. Той се дължи най-вече на претоплянето, следствие на което настъпва прилив на кръв към мозъка и мозъчните обвивки. Симптомите са подобни както и при топлинния удар, като главоболието е един от характерните и задължителни симптоми. Затова винаги на разходка, в парка, дори и на така наречената шарена сянка, слагайте шапчици на главичките на малките деца и на бебетата. Какво може да направим? Или каква е първата
помощ при състоянията на слънчев или топлинен удар. Ако подозирате, че някой е изпаднал в това състояние, незабавно се обадете на 112 или заведете детето в болница. При състояние на прегряване или топлинен удар, навременното вземане на мерки е от изключително значение, защото така могат да се избегнат трайни увреждания на някои органи. Всяко забавене при търсенето на медицинска помощ може да доведе до влошаване на състоянието. Докато се чака да пристигне линейка, това, което може да направите обаче е да изведете детето от тази топла среда, т.е. изолирайте го от въздействието на топлината. Отидете на хладно, сенчесто място, свалете всички ненужни дрехи. Ако е възможно, премерете температурата ректално и ако е висока, направете необходимото да я свалите. И може да дадете температуропонижаващи средства, панадол, парацетамол, сироп. За предпочитане е при възможност да използвате ректални свещички, защото те действат много по-бързо. Може да пробвате и някои от следните физикални средства за охлаждане. Поставете вентилатор над детето, докато увлажнявате кожата с вода от гъба или мокри кърпички. Ако детето не е много унесено, може да опитате и баня с хладка вода. Понякога прилагаме турбички след подмишниците, слабините, врата и гърба на детето. Това го правим, защото тези области са богато кръвоснабдени. Кръвоносните съдове са в близост до кожата и тяхното охлаждане може да намали температурата на тялото. Може да потопите пациента в душ или звана с хладка вода. Ако обаче пострадалият е в безсъзнание или детето е в безсъзнание и наблизо има медицинско лице с медикаменти, температурата се понижава с медикаментите, понякога и посредством венозно вливане на охладен разтвор на физиологичен серум. Всички, които са контактни и ако децата са в съзнание, необходимо е да им давате непрекъснато подсладени и охладени течности. На малки глътки, постоянно. Нещо, на което искам да ви обърна внимание, е това кога задължително трябва да потърсим бърза помощ. Както и при много други случаи и състояния, трябва да се потърси намесата на лекар, ако не сте сигурни на какво точно се дължи състоянието на детето. Или ако това състояние е видимо тежко, както и ако не сте наясно какво бихте могли да направите, за да го облекчите. Обадете се на лекаря, ако детето не е в състояние да приема течности, както и ако не е в състояние да ги задържа, ако повръща или има разстройство, ако е на лице дезориентираност, ако има затруднено дишане, ако детето и знаем, че има някакво хронично заболяване. Ако са на лице и симптомите на слънчев или топлинен удар, т.е. най-тежката форма на прегряване, каквото е топлинния удар. За тези симптоми ви говорих, но може да поприпомня някой от тях. При леки и средни форми на прегряване също трябва да потърсите бърза помощ, ако има определена загуба на съзнание и намалена ориентация. Ако е на лице болка в или под гърдите. Ако детето или пострадалия възрастен не може да приема сам течности. Ако не спира повръщането. Ако температурата е над 39-40 градуса и не спада, дори и след даването на противотемпературните средства, каквото е панадола. Понякога тази температура може и да се повиши. Това трябва да бъде сериозен сигнал за вас да потърсите лекарска помощ. Ако детето има някакво хронично заболяване, което може да доведе до непредвидими усложнения. При всички случаи, когато имате съмнение, че детето е изпаднало в някакво състояние, не се колебайте да се обадите на лекар. Защото бързата реакция и бързата намеса може да промени драстично протичането на по-тежките състояния. Радостно е, че лятото ще бъде топло. Ще можем да почиваме заедно с децата си, но не бива да забравяме за това, че не трябва да ги излагаме дълго и продължително на слънце. Не бива да забравяме, че трябва да им даваме през определено време да приемат течности.
Не трябва да забравяме да наблюдаваме какво се случва с тях и как те реагират на излагането на слънце. За радост, където и да сме, винаги може да се разчита на медицинска помощ при съмнение за слънчев или топлинен удар. Надявам се, че с така представените неща покрай излагането на слънце и покрай състоянието топлинен удар, съм се опитал и съм помогнал да разберете и да наблюдавате реакциите на вашите деца. За съжаление, нямаше въпроси зададени в сайта на Дечко.бг. Но ако имате някакви въпроси, не се колебайте. Свържете се с сайта, напишете въпросите си. Колегите и сътрудниците в рамките на 24 часа ще могат да ви отговорят достатъчно задълбочено и компетентно. Накрая искам да пожелая на всички приятна лятна ваканция, приятно лятно време, да се насладим на хубавите дни, да бъдем спокойни, да знаем и да наблюдаваме децата и ако имаме някакви притеснения, да реагираме своевременно. Благодаря ви за вниманието и още веднъж искам да ви пожелая: бъдете здрави, усмихнати и се радвайте на живота и на децата си. Благодаря ви!